Здравейте, циркаджи! Заповедта за уволнение е подкрепена с над 1 милион подписа, обясниха от опозицията. След като я връчиха на премиера... Благодаря ви, господин Цветанов. Направихте ли си декларацията? Може ли да отиде да заседава Министерския съвет и да си... Не е декларация, господин Станишев. Не, господин Цветанов направи декларация. Това е много уважение към един премиер. Благодаря ви. Ако до сега имате някакъв проблем с разбирането на това, което правим, господин Цветанов ви го разказва. По-късно премиерът нарече подписката фалшива. Защото не може да се връчва, поне да се бяха направили труда да прегледат тази подписка, която връчиха на мен като министър-председател. Произволно избрана от тях, в която има имена, които се повтарят, трите имена, които се повтарят на няколко заповеди за уволнение с различни подписи. Има различни имена, които са вкарани с един почерк и с близки подписи. Има имена с един почерк и с някакви подписи с инициали, които са различни инициали. И не съвпадат подписите, инициалите с първите букви, поне на имената. Да си бяха направили труда уважаемите представители на опозицията